Здравей, прекрасно същество, и добре дошъл в този курс Азбука на вибрациите. Създадох това обучение специално за теб, за да мога да те съпроводя в този опознавателен път. Всъщност, с теб ще се потопим много навътре, за да можеш да видиш една голяма синхроничност във всичко, което ти се е случвало в живота. Ще ти разкажа за основните принципи, които движат нашето съществуване от метафизична гледна точка, от духовна гледна точка, и заедно с теб ще видим кои са онези свързващи звена между тази информация, която в момента ще чуеш, и това, през което преминаваш в своя живот. Този курс ще ти даде една много добра основа, от която след това да можеш да надграждаш, за да разбираш какво е вибрационната интелигентност, какво е тази азбука на вибрациите, кой съм аз, защо ми се случват определени житейски събития, какво нося в себе си, какво мога да променя. Първото и най-важно нещо, с което искам да те хвана за ръка и да те поведа в това пътуване, е най-важният първи принцип в Вселената. И това е принципа за разширяване. Ние, където и да се намираме в своя живот, сме в един процес на разширяване. Всичко като събития ни се случва, за да можем ние да се надграждаме, да се развиваме, да растем. Много популярна и нашумяла формула е това ние да следим и да се опитваме да годним дадени резултати. Но в същината си ти много добре, щом си тук, вече знаеш, че това просто не работи. И не работи, защото не това е предназначението, не това е смисъла на живота. Смисълът не е в това ние да имаме даден резултат, дадена цел и да кажем покорих я, успях. А смисълът е докато стигнем тази цел, ние да видим своето развитие като души. Защото на първо място, отново ти напомням, всичко се разширява. Знаеш, че Вселената се разширява, знаеш, че нищо не остава във формата, в която е създадено. Тоест, всичко е преходно. Когато зачене една жена, това бебе в началото, то не изглежда като бебето, когато се роди, нито пък като човека, който ходи на два крака след време, нито пък старецът, който се движи с помощта на някакво допълнително средство за предвижването му. И тук си даваш много ясната равносметка, че всичко в живота ти идва. Абсолютно всичко в твоя живот ти се случва само заради една единствена цел в основата си. И това, за да може ти да се развиеш, това, за да може ти да промениш нещо. Да промениш не просто външния вид, а да промениш вътрешното състояние и нагласа. Защото не е важно, че нещата се случват над теб. Този принцип те учи за това, че нещата идват при теб. Да, ти ги виждаш, но в същината си ти се учиш да станеш по-добър. Но не като перфекционист, а по-добър в своето взаимоотношение със себе си. Любов със себе си, подкрепа със себе си, опора със себе си, прошка към себе си. И след това идва всичко останало. И така запомни от първото видео. Всичко идва, за да те научи. Всичко. Най-голямата трудност, най-големия страх, най-тежката скръб, най-лошото и скандално взаимоотношение. Те идват с една скрита благословия. Скритата благословия е твоето развитие, защото ти променяш представата си, филтъра, ти променяш обектива, през който виждаш какво е около теб, кой си ти, как възприемаш нещата. Благодаря ти, че сме заедно.